Задачата на човека не е в управлението на света, но в управлението на погрешките на миналите поколения, с които той е свързан и ти оставил дълг, ти си негов наследник и ще плащаш. Е така, както тези сливки са изпокапали на земята, немили, недраги, забравени, така и ние ще изпокапем за пореден път. Но всъщност не защо ще. Ние сме изпокапали тук на земята. Думата изкапали, изпокапали, скапан, преди от думата капа, шапка, глава, капандура, някъде на високо. И ние сме в капана на това, което наричаме живот, на това страдание, което изживяваме, на това незнание, в което ние сме блокирани, невежество, роби. Днес за първи път излизам с шушково яке от цяла година. Пръска дъжд и затова крия книгата, да не я навали дъжда. И да прочетем: задачата на човека не е в управлението на света, а в управлението на погрешките на миналите поколения, с които сме свързани, с грешките на нашите бащи, баби, дедовци, прабаби, прадедовци и най-накрая, докато стигнем до Адам. Който е направил голямата погрешка да допусне да бъде прецакан от Ева. А Ева да бъде прецакан от някаква змия. И тук да си припомниме думите на учителя. Вика, какъв мъж е този, който жена му го води за носа? И каква жена е тази, която може да бъде прецакана от една змия? А, може би думата да е цакане. Бъде най-точната думата цака, да намериш цаката на някой. И на нас ни е намерена цаката и ние сме тук да изправяме погрешките от миналите поколения и с които сме свързани. Баща ти е оставил дълг, ти си негов наследник, ще слагам, ще плащаш. Ние вървим по известна линия, по която получаваме блага и задължения. Казвам, нямам нищо общо с миналото. Може да се отказваш, но последствията не можеш да избегнеш. И в резултат на това последствие аз съм тук. Велик, напроти към, е така. Обаче изправям грешката и казвам на това дърво: колко ми е приятно да те докосна, колко ми е приятно да те видя, и това дърво също, и това дърво също, на всичките дървета казвам. И се разхождам в парка, както всяка сутрин, извеждайки ви и вас да вдишаме дълбоко и да задържим въздуха, да се активизираме с тази енергия. Той, учителя, казва, че докато е влажно, има повече енергия във въздуха. И това е така. Каква точна енергия, няма да уточнявам. Вчера питам една нова колежка. Викам, знаеш какво е датчик? Имаш ли ти датчик? И датчици.
И тя ме гледа много умно. Викам, Кестен. И казвам, ти знаеш ли, че първото паднало кестенче, което виждам днеска и което ще взема, ето ви второто. Само да ви покажа, ето тук наблюдавам ги. Това са кестени от миналата година. Ето го, чакай да го намеря. А, ето ги. Виждате ли, това са кестени от миналата година. Още не изгнили. Само да ви покажа какво трайно дърво е кестена. Невероятно трайно дърво. И затова аз всеки ден в кафето си слагам малко брашно от кестени, с което заздравявам тялото си. И ето виждате как без проблеми карам по 3 дена без вода и без храна, без да отпадна, без да се почувствам зле. Невероятно здраво растение. И ето сега, например, когато карам дълго време без храна, се усещам, че не дишам. Не знам от колко време. Вероятно, може би от минуто, от две. И когато не отделям неприятни миризми, не дишам. Човек, организма няма нужда от дишане тогава. В нас има датчици в клетките, които ни дават импулс да вдишаме. И когато издишаш мръсен въздух, ето сега. Виждате как се закашлям. Закашлям се именно поради този мръсен въздух, който стои в дъното на моите бели дробове, който цяла нощ не се е проветрил. И сега, когато излиза, той дава индикация на датчиците клетки и те веднага индуцират в мене желанието да се закашлям и да изхвърля този въздух. Затова да изпълним няколко пъти упражнението по дълбоко дишане. Първо изпразваме белите дробове така. Обаче има още. Организма в това време отделя въздух. Изпразваме още. Организма още отделя въздух. Това е мръсен въздух. Още. И чак тогава вдишваме през носа и задържаме дълго време в тялото си. Може да ви се завие свят. Както сега ми се зави свят, лекичко, защото това е свеж въздух, който е пълен с кислород, който опиянява. Това упражнение може да се направи няколко пъти, целта на което е да изчистиме най-долната част на белия си дроб от застоял въздух, защото всъщност нормално ние дишаме с някъде от порядка на 10-15% от капацитета на белите си дробове, което е много малко. Дишането е много важен елемент от нашия така наречен живот. И дишането е свързано с мислене, а мисленето е свързано с нашето поведение, с нашето оцеляване, защото този, който мисли правилно, нали, сега, правилно, молите се, сега, ето вижте, тук това е кръга на паневритмията, в която ние обикаляме като спънати коне и пееме мисли право, мисли, мисли право, мисли. И докато мислиме и пееме мисли право и вървим по крива линия.
и обикаляме като спънати коне. Сега, как можеш да мислиш право, когато мисленето е синусоида и тази синусоида е крива и в момента, в който да вдишаме и да издишаме, в момента, в който ти мислиш право, ти всъщност не мислиш, ти вече си излязъл от мисленето и си потъл в медитация. Или в смърт. Смъртта и медитацията са едно и също нещо. Погледнете колко обилен е този кестен. Погледнете какво хубав ствол има. Ето защо консумирам брашно от кестен и ми казвам, че всеки един от вас може да си направи такова брашно. Като вземе и такива кестени, като ги свари до омекнат, като ги обели, след това да ги свари още веднъж, може да се сложи малко от зеолита, който разпространяваме безсребърно. Една-две лъжички в това, ето ви тук още кестени, които не са изгнили от миналата година, невероятно дърво. И това нещо се изсушава и после се минава през мелачка и се превръща в брашно, което в последствие се слага в кафе, в храна. Невероятно дърво. Невероятно дърво. По този начин не ми врънкайте. Абе, не ми скърците тук. Абе, ай! Вие знаете колко съм велик, бе. Ми скърците, вие ще ми нарушавате психическото равновесие. Напроти към, те са възмутителни са тези. Ще ми скърцате, докато аз говоря такива високопарни слова, подплатени с учението му, да изправиме погрешките на предишните поколения. А те са хиляди. Имам да изправям, знаете ли колко? Добре. Драги мили, мои съселени, полимери, казва ви кестенов, защото кестена вече е трайно присъства в моето тяло. Аз вече от една година консумирам кестени. Леко по леко една част от моите клетки стават кестени. Аз благодаря на кестените, благодаря на дъжда, благодаря на лошото време, което не е лошо. Днеска ще припаля космическия кемпер и вероятно до вечер или утре ще ви се обади някъде от Рила, където да удишам, да подишам още по-чист въздух от този, който е. Ден, благословен от мен.